Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 20-ти псалм. Господу те послуша в скръбен ден, името на Бога Яковов да те постави на високо, да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион. Да си спомни всички твои приноси и да приеме си изгарянето ти, да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. Спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Бог ще издигнем знамена. Господ да изпълни всички твои прошения. Сега знае, че Господ избавя помазаника си, ще го послуша от святото си небе с спасителната сила на десницата си. Едни споменават колесници, а други коне, но ние ще споменем името на Господа нашия Бог. Те се спънаха и паднаха, а ние станахме и се изправихме. Господи, пази ни! Нека ни послуша царят, когато го призовем. Амин. Ще чуваме и откъс от Евангелието според Лука, 8 глава, от 16 до 18 стих. И никой като запали светило, не го покрива със съд, нито го слага под легло, а го слага на светилник, за да видят светлината тези, които влизат. Защото няма нещо тайно, което да не стане явно, нито нещо скрито, което да не се узнае и да не излезе наяве. Затова внимавайте как слушате, защото който има, на него ще се даде, а който няма, от него ще се отнеме и това, което мисли, че има. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, вторник, 19 април. Всяка вечер, докато отивам към спалнята, загасям лампите по коридора. Преди години загубих зрението си с едното око, а с другото виждам слабо от възрастта. Но въпреки това не се страхувам, че ще падна или ще се блъсна някъде, защото светлината от спалнята осветява пътя ми. Ако обаче забравя нещо и реша да се върна, става опасно, защото при обръщането тялото ми скрива светлината и трябва да крача в сянката си. Това ми напомня за ежедневния ни път с Христос. Вече 64 години се опитвам да ходя към Божията светлина, но когато съм се обръщал и съм тръгвал в сянката на своите грешни решения, често съм изпадал в беда. Невероятно е да знаем, че колкото и да е тъмно около нас, винаги можем да открием Божията светлина, като се обърнем към Господ с делата си и в молитва. Мисълта за деня е светлината на Божията любов ме води. Нека да се помолим. Боже, на светлината води ни, за да ходим в светлината на Твоето присъствие. Молим се, както Исус ни научи. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата до вековете. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.